Здравейте, приятели, аз съм Крафтър FBG и в момента съжалявам първото, което е за всички е шум, който се чува от там. Просто в момента е 14-ти, събота и първо само, още съм болен, но съм почти здрав и да. И в момента от там има сигурно 5-6 семейства. Направиха ми изненада и поканиха цялата рода, всички познати, приятели. Съжалявам просто, че се чува, но кеф е, да. И първото, което искам да ви кажа е за утре плана. Значи, утре ще бъда в Gaming Nights в Mixtape 5, където беше сцена срещата на Пакта, за тези от вас, които знаят. На същото място това се намира при моста на влюбените, Макдоналдс, там... Май? Имаше? Има табела на Макдоналдс, не знам дали има Макдоналдс. И в подлеза на НДК, ако не знаете, можете да питате някой в подлеза там, ще ви опъти и така нататък. Но да. Той от, от 11 часа до 5.30 май и входа е 10 лева. Ще бъда там с Над и още с Над, с Никба, с Паки и още приятели. Shadowkiller също така за малкото хора вас, които го знаят, той също беше на една година, да, на една година пакта. И така, второто важно нещо е, че утре в, не знам, всъщност, или в 8, не знам всъщност, не се замислих за кой час, но не, в 10 часа, не, 10 късно. Утре в 9 часа в Omegle ще бъдем с Над, той ще бъде тук, в смисъл и двамата ще бъдем тук на едно място. И не знам всъщност колко хора бихме могли да съберем, но да, утре тук в... Тук, утре тук и тук. Тук и тук. Утре от 9 часа вечерта, не сутринта естествено, ще има Omegle с мен и Над. И думата, по която да ни търсите, трите думи всъщност, с които да ни търсите са CrafterLazBG, Gaming by Над и CrafterNad. Това той го предложи. Да. И не се чудете какво има тук. Да, Ютон се жена за всичко, което е там на фона. И да, наистина има доста хора там. А, ще ви покажа само нещо. Този монитор ето тук, в момента не е включен към този компютър, а към ето този тук отзад, който е стария ми компютър. И чрез ей това нещо тука, Western Digital, My Passport, 1 терабайт, с него си местя файловете и чакам. В цяла България няма, не съм намерил, може да има някъде, но не съм намерил, няма адаптер от VGA към DVI-D, съм поръчал от eBay, струваше ми $2 май, безплатна доставка, защото е нова, е такова нещо. Но в момента това са два адаптера, един в друг, защото не знаех какъв адаптер ми трябва и не знаех, че става само с DVI-D. Фокусирай, бе! Фокусирай! Ето го, да. VGA, ето тук посредата, това е DVI-I и ето тук HDMI, HDMI. Да... И да, между другото, това е цяло сетъпът между другото зад мене. Монитора още не е активен, но след известно време ще бъде. Края на февруари, за жалост. И да! Много хора ме питат за компютъра и за лага. Лага не е от компютъра, лага е заради Camtasia. Тази шива на Camtasia много ме нерви и заради това сега ще я сменям. 3 години вече си имам с Camtasia и единствено с Camtasia, но в момента работя по разни промени и очаквате след няколко месеца да има промени, защото първо трябва да свикна в чуждия хабитат. Един вид. Сеща се. И да, утре Gaming Nights, аз и Gaming by Над. Ще бъдем там, и Никба, и още хора. Можете да дойдете да се видите с нас. И също така, утре вечер от 9 часа ще бъдем Omegle, CrafterLazBG, Gaming by Над и CrafterNad. И да,
Абонирайте се, сте клипа, аз бях CraftRazBG и чао! Ай, между другото, ето как изглежда за сега. Чете, дори ще свет. Ето как изглежда за момента стената ми. И да!